Камелия, още преди да те срещна, съм бил винаги човек, който си е правил някакви планове. Как всичко ми е начертано, знам какво ще се случва за напред. Обаче след това те срещнах и осъзнах как всъщност всичките планове, които съм си правил за себе си, са били в професионален аспект. Сам. Няма ден, в който да не се справя поне за една секунда и да благодаря на всички обстоятелства, които са ме докарали до това да те срещна теб и да имам всичко това, което имам с теб. Всеки един момент с теб е едно чудо и една магия и ти си абсолютно всичко, което искам, всичко, за което съм мечтала и много пъти съм ти казвала. Дори си много, много повече от това, което някога съм мечтала. Ти ми показа какво означава истинската и зряла любов. Ти ми показа, че е възможно да се мечтае много по-розово, отколкото аз съм мечтал преди това. Ти ми показа какво означава магия, какво означава чудо. Ти ме караш да се усмихвам, ти ме караш да дишам с ритъма, с който дишам, ти ме караш да чувствам и да бъда най-щастливия човек в цялата вселена, наистина. Сигурна съм, че може би наистина нямам по-щастлив момент.